Аре, по-леко. Малек, ако знаете как ми се ходи на театър. Знаеш, че на мен ми се ходи. На театър, а? На театър, да. Аре, ходим. Аре. Леко. Тихо, само да не пречим на актьорите. Бичове, отивам да порям. Аре бе, какво направи? Разбирах се малко в сценката. Момчета, взимайте днеска, аз черпа. Оп! Аре, момче, време и тебе те посещаваме, а? Не, пас съм. Абе, нормален ли си? Това е топа на топа. Абе, мани го бе, нали актьорче? Примерно дете. Стиги бе, стига. Аре бе, Саше, няма лошо да те е страх. Аре бе, какво му мислиш толкова? Аре, дай. Какво се стискаш, аре? Заключено. Дела. Те за си се сметнали, бе. Не мога да пикая с просто люди. Аз ще му глей са. Чакай на мен. Ама се легаш преди това. Мани го това, леко си намерих какво бе? Какво е това бе? Има ли нещо вътре? Мани. Аре бе, нещастник, връщай парите, какво се правиш? Толкова слънце, не се напрегни толкова. Ей, сега ще звънна на полицията. Чакай, Виса. Паднали се някъде, ще ти помогнем да ги намериш, споко. Да, аре само да не ме пипаш. Дръж бе. Какво, или ще ги вземем от районното, или от вас? Абе, колко пъти ви казвам, че нищо сме взимали? Какво ще видя, бе? Ето. Бяха паднали. Да, бяха паднали. Абсолютни лайна. Нещастник, сега ли реши да си отваря устата, а? Фанете го бе!
Какво искаш, бе? Имаш малко кръв останала. Това подарък от някой от новите ти приятели ли? Преди не ми беше по-добре. Нямах никакви намерения да оставам в тази тъпа дупка. Може. О, да, може! Това ми беше любимо. А някой пита ли какво искам аз? А някой интересува ли се от мен или... Не. Те са по-важни. Но по-добре, че се махна. Добър монолог. Трябва да го поработиш още малко. Да, трябва. Много неща трябват, но... няма къде да ги намеря. Алекс? Потърси на други места.